Здравейте, приятели! Да ви представя още една от нашите хубави колички. F30 2017 година, 318, 228 000 км, двойка дизел, 150 конски сили, перфектно техническо състояние, с зимна гума, LED светлини, няма да изгоряло нещо по фаровете, говоря за стъкълцето, сензорче, перфектно, пак казвам, техническо състояние, няма външни забележки, интервенции по боя и така нататък, както и вътре по салона. Сега ще ви го покажа. Ето го салончето вътре, багажничето, извинявам се. Ето и вътре количката. Трион стъкла, огледала, генчета, фачета, оригиналната стелка. Виждате педалите, няма салона да изпокъсам, да е шито, шева си върви напълно прав. Ето и другата седалка. Ще ви покажа назад. Малък икономичен мотор, ето го воланчето, оригиналното воланче. Как изглежда? С автопилот, нали? Два ключа. Старт. 218 000 км, как изглежда волана и салона на колата. Виждате състояние. Я да видим как са. Имаме ли нещо? Като забележка? Няма. Всичко е окей. Навигацийка. Мотор си имаме. Навигацийка си имаме. Качествено време също, да. Специалното време за вас ви позволява да се свързвате отново. Радио. Абсолютно всичко работи по колата. Виждате, автентичен автомобил. Много запазен. Озоновия климатроник е. Независимо дали става въпрос за актове на услуга, разпознаването, зачитането на основния любовен език. Казвам, ключа на реални километри за купен автомобил. Става пусто на бебе. Общо взето всичките ни автомобили се закупуват от представителства. Колата е в добро разстояние, който реши да заповяда. Автокъща е Мо-Ауто. Забравих да ви покажа моторчето как работи. Чувате го, моторчето мърка. Няма нещо, резонанси и такива неща. Много добре работи моторчето. Виждате, оригиналните щипки, няма резини, които се докарват от Италия. Виждате капака, няма удари, няма интервенции.